Един от начините да се отървем от черните легенди е да вършим черна работа. Ето един човек, който върши черна работа. Не е черноработник Криш, както стихотворението на Иван Занев, но е черноработник. Цвета Трифонова. Има думата автора. Благодаря на всички приятели и на всички непознати за мен, дами и господа, за вашето присъствие, за това, че ме удостоихте. Тази вечер не е заради една книга или заради автора на книгата. Тя е посветена на името и паметта на забележителния българин, писател и дисидент, чиято велика сянка витаеше тук след нас през цялата вечер. Името на Георги Марков от 34 години виси като няма укор и въпрос пред съвестта ни, и колкото повече са хората готови да застанат зад неговата кауза, толкова по-голям е шанса да изкупим вината си пред едно от най-близките, бляскавите имена на българския 20 век. Бихте го отворили водата. Ако все повече хора говорят, пишат и четат от него и за него, толкова по-скоро българското общество ще озрее за идеята, че се заслужава да се поклони пред святата му саможертва, да се покае заради дългото мълчание и страха и ще положи името му в пантеона на националната памет. Тази книга е книга по неволя. Тя не е мислена като цялостна книга. Тези статии са писани в продължение на 5 години. Всяка от тях е автономна студия, със своя композиция, със своя логика, обаче те всички са обединени от няколко общи цели и мотиви. И те бяха изтъкнати до някъде от господин професора Светлозарев. Общото между тях довежда до това, че се повтарят някои фрагменти и факти, които не могат да се избегнат, защото всяка от тези разработки си има своята логика, своята композиция, своята структура. Аз не пожелах да ги преработваме, да ги отстраня, защото заедно с тях се променяше и времето. И нещата почнаха да се идват на място. Появиха се нови издания на Георги Марков, нови чествания, все повече и повече хора заставаха точно за тая кауза, нещата се промениха. Но в този си вид студиите свидетелства за това какво е било, когато съм ги писала и как упорито съм се мъчала да разбия по някакъв начин мълчанието за неговото творчество, защото Христо Христов извърши своя голям човешки интелектуален подвиг, обаче за книгите на Георги Марков се мълчеше. Трябва да кажа, че аз когато започнах да ги търся, никъде ги нямаше, да не споменавам, да засрамвам библиотеките на БАН дори. А какво остава за другите? Книгата не изчерпва творчеството на Георги Марков. Най-хубавите неща са извън нея. Жените на Варшава бих искала да пиша за това. За пиесата да се прогреш под дъгата. Обаче аз вече съм пенсионер. Живея в дълбоката провинция. Вие знаете какъв е живота на един български пенсионер. На години съм, нямам тези сили и оставям другите да довършат. Тя без това е дебела книгата. Ако имаш още 2 студии, ще да стане пък вече нечитаема. Тази книга не е предназначена и не е писана нито за похвали, нито за награди, нито за особен авторитет. Тази книга, както всички останали мои книги, непременно ще предизвика укори, критики, недоволства, зависти. Обаче това означава, че тя отваря едно пространство за полемика и за дискусия и покрай всички тези критики, недоволства и неудобства, които тя ще създаде на много хора, ще се появят нови публикации. И след време някой ще седне и ще напише преоткриване, както обикновено става, нали, в нашия литературен живот. Така че аз съм с ясното съзнание какво очаква тая книга, така както и останалите мои книги бяха точно по този начин направени. Посрещнати, но за мен е важно те да са истини, вътре да е истината. Аз съм била честна пред себе си и пред името на автора на Георги Марков. Не мога да се позволя
нито една фалшива и лъжлива дума, щом става въпрос за този човек. За мен името на Георги Марков след 50 години ще бъде точно в тази редица, която беше прочетена тук в отказа от студията. Той е един от апостолите и пророците на националното самосъзнание. Той е този свободен дъх, който ни е извел и все още ни държи заедно като народ. Той е глътката свобода. По тази причина аз съм положила този труд за един велик човек и не е важно какво ще пишат и какво ще кажат за книгата. Декларирам пред всички, че сборникът, макар и авторски, е плод на колективни усилия на много представители на българската интелигенция. Подтикът идва от грандиозния труд на Христо Христов, знаете двете негови книги. И от вестник Литературен форум, който беше целият запълнен с студиите на Светозариков, на Димитър Бочев, на Розалия Рикова, с тяхното признание към Георги Марков. Писането на студиите е по неволя и по повод, свързани с конкретни хора и обстоятелства. Посочила съм ги в предговора. За събирането на илюстрациите, вложени вътре, които са над 40, ръкописи, снимки и портрети, съм задължена на господин Любен Марков и на госпожа Румяна Еберт от Германия, която е преводачка на Георги Марков на немски и негова лична приятелка. Ще видите в книгите ценните снимки и факсимилета, изпратени от нея, да се публикуват тук за първи път. Книгата нямаше да се появи, ако не бяха моите спомоществователи, възрожденски личности, скромни български интелектуалци, двама от тях на почтенна възраст, доктор Александър Попов от Велинград, който днес има 85-ти рожден ден, и художникът Румен Гашаров. Те първи ме протегнаха ръка. В момента тук са Васил Лазаров и Петър Дяков. И двамата са писатели. Петър Дяков е и преводач от английски. И едно момче от Германия, Симеон Христов, който е внук на архитект Йордан Себов. Аз искам името послание. Книгата нямаше да съществува. Изобщо беше невъзможно. И това, което събрахме, не можа да изплати книгата поради цветните илюстрации, които са над 30. Същите думи отправям към престижното издателство Фабер, макар че тук няма техен представител, те нямат традиция да правят премиери, но Фабер и неговия директор Нейко Генчев са известни като меценат на бедните български учени и литератори. Това е академичното издателство в момента. Също така съм безкрайно благодарна на дизайнерката, непознатата за мен Силвия Георгиева, която можа да въплати хилядите думи в това чудесно издание. Безкрайно съм и задължена. Дължа изварена благодарност на забележителния човек, който стои до мен. Той е бил личен приятел на великия изгнаник, многократно отличен в задочните репортажи, като автентичен, талантлив, некоментиран творец, многообещаващ майстор на перото, стоящ извън сивото литературно блато. Но освен с лъвкодумие и остроумие, Георги Мишев се отличава с безгранично човеколюбие и доброта. Поради всичко това и заради паметта на Георги Марков, той направи невероятен жест спрямо този труд и спрямо мен. През месец февруари тази година, посред най-големия студ и в двуметров сняг, той се разкарваше до пощата да получава, после да връща тежката папка с разпечатката, прочете 200 страници текст и ми оказа неоценима помощ с редакторските си бележки. Накрая написа благослов във вид на въведение. За мен бе щастие и висока чест да имам съпричастието на доайена на българската литература, автора на култовите филми, повести и романи, чието заглавия са записани за веки в националната литературна класика и филмография. За зла участ проработи закона на Мърфи и името на редактора е припуснато в копирайта, макар че аз съм пратила ето такава заглавна страница, където
съществува надписа редактор Георги. Ще го преживее като Законът на Мърфи. Моят простим грях е, че не съм проследила и забелязала този пропуск в онлайн коректурата, където все още нямаше копирайт, но най-много загубих аз и се самонараних с това, но съдбата се знае работата. Тя показа, че Цвета Трифонова е на светлинни години от класика Георги Марков. Простете ми, писатели и приятели, горещо ви благодаря за великодушието и щедростта. Целувам ви ръката, не тук пред всички. Дарка ще се разсърди. На Георги Марков. Голяма чест е за мен да ми рецензира човекът литература с 39 литературоведски книги, извор на винаги уникални идеи, със своята необозрима ерудиция, дълбоко и силно перо. Но освен това, той е духовен събрат на изгнанника Георги Марков. Лично съм свидетел, че бе единственият човек сред литераторите, който през 80-те години се осмели да се конфронтира с царстващото семейство на режима и с неговите бледолюсци и охранители. Бе самотен и гневен в гоненията тогава, а ние само мълчаливо му се възхищавахме. Заедно с професор Тончо Жечев, професор Светлозар Игов бе моят учител по творческо писане в Института за литература. И до сега завиждам на неговите студенти. Благодаря ви, професоре, за мъдрите ви книги, за това, че сте такава блестяща и достойна личност. Благодаря за благосклонната ви оценка. Виждам в залата безкрайно много скъпи за мен лица на колеги и приятели. Марин Георгиев, организаторът на тази вечер, пламенен поет и натурфилософ, издателят на незабравимия вестник Литературен форум и авторът, който разкъсва табута и едва не бе разстрелян заради третия разстрел. Безсмъртен вече. Да. Що не са успели? Тук е и доаенът на българската демокрация, господин Дянко Марков, човекът, който е най-голям жив оратор в българската култура, политик и писател, и на който ние всички се покланяме и го уважаваме от сърце. Милен Радев, публицист и преводач от Германия, верен приятел до живот, пропусна полета си до Берлин, за да ме зачете тази вечер, заедно с съпругата си Гудрун, с което направо ме пошираха. Толкова много имена трябва да изброя. И от сърцето ми извират най-топли думи на признателност към всички вас. Вие сте духовният елит, истинският духовен елит на скръвното ни отечество. Вие бяхте моя живот. Дадохте ми щедрата си духовност, човешката си топлота и подкрепа в трудни мигове и сега много ми липсвате. Откакто ви загубих, истински ви обичам. Бъдете здрави всички, заповядайте на гости в Банско, ще сте ми като спасение. Оставихме този прекрасен край на олигарси, на мутри и на чужденци. Масово изкупуват там жилища и земи, руснаци, гърци, обаче няма е там българската интелигенция. Моят дом и моята врата са отворени за вас. Скоро там и Николай Волев си купи апартамент. Мисля, че и Томатонов там живее. Неща е лошо.